Искам само да кажа преди да започна самия клип, че този клип не е по абсолютно никакъв начин ангажиран. Не съм влагал 100% в него. Просто ви взех един ден с мен и моите приятели да видите един наш ден как минава. Ходихме, изкъпахме се, направихме си кефа. Нямаме абсолютно всички записи от всеки един момент. Клипа не е завършен до края, но ще ви покажа някаква част от самия ден как минава. Ако ви скефи, ще направим още някое друго видео. Не обещавам кога и какво, но да, приятно гледане и да знаете, че много съм се изложил в този клип, за да се получи. Часа е 7:50. Отиваме да се къпаме на язовир. Не си спомням точно кой язовир беше, но по-късно в видеото ще ви кажа. Взимам ви се с мен днеска. Така че давай да ходим към звяра и да отиваме да събираме бандата. Така стигнахме до звяра. Да ви покажа само закуската ми набързо. 4 яйца. Много добре влиза за рано сутрин. Трябва да се качваме. Много си обичам колата. Как е? Сега сме спряли да изчакаме единия туфлек от нашата бригада. След като долу отиваме да вземем другите двама. Ама кой ще дойде? Ето го и него е! Ето го и него е! След 20 минути чакане той се появява. Ево, да бъдете позитивни. С негативното нищо не остават след вас. Бригадата лека по лека се оформя. Лека по лека се оформя. Сега отиваме да заредиме колата и продължаваме да вземем другите двама. Напазарихме. Сега се отправяме да товарим багажа и после газката. Натоварили сме всичко, приготвяме се да тръгваме. Багажника ни е долу-горе пълен. Ето го извяра. Сега си пожелаваме лек път и ще се видим там. Сега сме справили да починем на бензиностанцията. Пътя, хапнем набързо, починем по една цигара. Че мускулите на стазо само себе си. Стигнахме накрая. Времето не е това, което очаквахме. Но пак нищо не ни спира да се изкъпаме в езерото. Да, много е хубаво. Нямам търпение вече се цопна вътре да ми е добре. Мале. После една скаричка ще ви покажа. Само какво ни чака. Установихме се. Сега ще си правим скаричката, ще ходим да събираме камъни и няколко пръчки. Местенството как ни изглежда, сега ви това не е спота. Не е зле. Да се захващаме да направим скарата. Тя ще бъде ето там. Оттам ще взимаме камъни и пръчки. Това, което събрахме, не е много, но за 8 кюфтета е перфектно. Сега ще продължим включването. Аре, бе. Христо, добре сме го дигнали за момента. Още малко да набъркаме малко. Ще трябва да набъркате долу. Вътре се спаля? Не без прибори. Яре. Това е издейства. Може да ще ги разпаля от вас. Идваме без никаква... Абсолютно без никаква разпалка.
Молим да станат кюфтецата. Да запаля огъня като цяло. Ох, ужас. Трябва да ти отчия микрофоните, деца от тъмни. Да, по принцип наистина ни трябва. Те са хубави принципи. Това във времето ще го направим. За момента ще е по-така, не толкова премиум контент. Чил. Да, просто за забавлението. Така, добре, нека да пробваме. Хайде, фантастико, вярвам в тебе. Запалка, имам. Я дай други, да направим един по-така стартър. Пламен, що не казва? Тя е disgusting, смисъл мисля да изсъпада сега. А, това ли бе това? Моля ти, бома малко от туалетната хартия. Това съм го взела. Е, това е чиста работа. Чиста работа. Ело! Да дам аз от другата страна, ако можеш. Ще още малко да сложим туалетна хартия. Ево на Плами. Да. Тестваме. Така, ти са върви ли? Не, трябва леко. Ужас, при мен нищо не върви. Не виж, трябва. Абе, давай, моли си, това е. Как го трябва на парти. Тръгнава. Чиста работа. Да не слагаме ти си отгоре малко се поразпада. Браво! Влика във всичко. Нали? Няма нищо да се Рекс? Как ли се казва? Белчо? Бела? Те не мога да се задържа. Ами Ами това ни е огъня. я знам. След малко слагаме кюфтецата на скаричката штрак и продължаваме с видеоклип. Много е студено. Ох, шак се пребива. Еми е, това ни е скаричката и главният виновник за тази добра скара е този младеж. Много добри кюфтенци се получават. Бау.